Здравейте, приятели! Включвам се, за да ви напомня за чудесните промоции. Аз естествено се възползвах. Искам да ви кажа, че ние дистрибуторите, консултанти към фирмата сме тези, които ползваме продуктите най-много. И поради личния опит с тях ние споделяме всички ползи. И тъй като промоциите този месец наистина са много добри, бих искала набързо да кажа по две-три думи за всяка една и защо, нали, е хубаво да се възползваме. Естествено, знаем, промоциите включват при поръчка на 3 продукта, фирмата ни подарява още един. Та, първата промоция, която искам да ви представя, естествено, днес имах публикация за нея. Куркума комплекс, топла. След малко ще си я отворя, защото предните ми свършиха и нямам. 2-3 дена бях без куркума. Куркумата, знаем, тя е съвкупност от доста билки, които действат в синергия на цялото тяло. Аз специално не я спирам изобщо, заради моето основно заболяване на кръвта, т.е. тя чисти шлаките, мощен антиоксидант, нали, по кръвта. Освен това, като болко успокояващо, тъй като аз имам дискови хернии, нали, по целия гръбначен стълб. Тоест, при всякакви възпаления, нали, тя подпомага организма за по-бързо възстановяване. Освен това е много полезна за стомашно-чревния тракт, когато имаме гастрити, колити, нали, подуване, много добре се отразява. Изобщо аз вече колко години изобщо не се лишавам от куркумата и сега естествено се възползвах заради подаръка, нали, кой не обича подаръци, още повече, ето също за отслабване, нали, действа. Освен това, цялото семейство може да си я ползвате, ползва се и от деца, и от възрастни. Много, много е полезна и за това горещо ви я препоръчвам. Другата промоция, от която аз се възползвах, това е плодовата енергия. Ето я. Знаем, когато пък тя е в комбинация, това е натурален витамин С, така да се каже, когато пък е в комбинация с колагена, нали, има 100% освояемост на колагена, когато имаме косопат, нали, ногти, кожа и така нататък, но основно сега аз съм си я взела, за да се подсили имунитета, тъй като, нали, знаем през есента, зимата, имунитета отслабва и за да се подсили, нали, вируси, тия настинки, които, нали, не дай Боже всички да сме си здрави, но винаги профилактиката е важна. Витамин С е изключително важен за целия организъм. Друга една интересна промоция, която е комбинация, нали, и е хубава за цялото семейство, пък аз... Ама кой ли продукт не обожавам аз всичките? Ето течното злато, омегите 3, 6, 7, 9 плюс D3. D3, витамин D3, масно разтворим, е важен за мозъка, кости, стави, депресивни състояния. Пък омегите, те са незаменими. Те са важни за всеки един орган и система в нашето тяло, затова ние винаги препоръчваме със всеки един продукт да се добавят омеги. Нали, те са една бариера на всички лигавици, на червата, става
се изгражда една защитна бариера, която не позволява отровите обратно да се върнат в кръвта. А, и наистина златни капчици, които аз, освен това, пак аз предпочитам течно злато пред обикновените омеги, не че и тях не съм ползвала, нали? Ето ги. Но сега реших да се възползвам от тази промоция, естествено заради течното злато. Ето имам си и отворено шишенце от, нали, което ми е текущото и сега така. При закупуване на 2 опаковки течно злато и една малка опаковка безценните АФА водорасли, знаем колко са уникални с техните свойства. Фирмата ни подарява течната форма на водораслите за малките дечица, за пикочополовата система, за това те да се развиват правилно. Много са сладички. Нали, децата ги обожават, растат здрави, развиват целия си заложен капацитет, спокойни са, адаптивни, изобщо, нали, това е един чудесен подарък, така че аз се запасявам, ще го или е за мен, или за внучката, все ще се намери приложение. И това е, мили хора, какво да ви кажа, ценете себе си, обичайте себе си, влагайте в себе си, защото всички знаем, няма по-ценно нещо от здравето. И желая ви лека и споделена вечер с любимите хора, с настроение, винаги с усмивки, позитивни и да правим добро. Това остава в крайна сметка след нас. Обичам ви, лека вечер желая. Това е за сега от мен. Целувки!